Здравейте, приятели! Добре сте дошли в нашия семейен влог отново. Показвам ви различни събития в този влог, затова ви моля за дълго търпение, за да изгледате до край. Този ден решихме да излезнем с децата ми на разходка. Времето беше доста хубаво, слънчево и на Макс се насладихме на това хубаво време, понеже през тези дни беше доста мрачно и студено. Насладихме се толкова много, беше толкова прекрасен ден. С децата ходихме на детския парк, децата се забавляха твърде много. Играхме си до насита. Аз също се забавлявах твърде много с децата. Играехме си, пускахме се от парзалки, люлеехме се на люлки. Беше доста прекрасен ден. След като се изморихме, се прибрахме и Матей си полегна. На вечерта отидохме на ресторант. Матей го оставихме у майка ми, защото, както ви споменах, времето е доста студено и просто не искахме да го разкарваме. Отидохме на един специален ресторант, който много искахме да пробваме нещата в този ресторант и наистина беше много вкусно, беше много добре посрещането и всичко друго. След това отидохме в игрална зала за боулинг и куп други игри. Забавлявахме се твърде много. Показвам ви малка част от този боулинг. И играхме мини-голф. Може да видите как Христина се забавлява и играе и се радва. Също и аз и моя съпруг се включихме в това, за да пробваме този мини-голф и беше доста интересно. След това играхме баскетбол. Опитваме се да се забавляваме на Макс, защото времето прекарано заедно е толкова специално и доста презареждащо и мотивиращо. Забавлявахме се на Макс. Препоръчвам на всички родители да допуснат парата, да излезнат и да се забавляват, както те, така и децата им. Ние го направихме и наистина ни подейства много добре. Играхме на различни игри и се забавлявахме не по-малко от децата, а напротив, забавлявахме се заедно с тях. Беше прекрасно. Тук играем заедно с Христина. Тя се забавлява на Макс. Приятно. И моят мъж реши да пробва тази игра. Реши да надмине рекорда си, но трябваше доста по-сила. Че не я удари със сила, напротив, но е нужда много повече. Така че този ден приключи по този начин. Моят съпруг чете книжка на Христина и тя заспа. И ден втори приготвихме се за църква за неделя. След църква нахранихме патиците. Браво! И се насладихме на слънцето. Благодаря ви, приятели, че бяхте част от този влог. Може да ни подкрепите с харесване. Благодаря!